Предаването днес продължава. Ето какво остава да видите до края. Сценографията и сценописът днес. Представяме ви Джени Иванова. Картини на южнославянски художници, събрани в квадрат 500. Днес ще ви представим едно младо момиче, което се занимава с сценография. И не само. Интересът към изкуството е голям и днес тя ще бъде мой гост, за да ни разкаже какво я вдъхновява. Джени Иванова вече е при мен. Здравей, добре дошла. Заповядай. А интересна тема, защото млад човек като теб е избрал сценографията, но не само, защото ще разкажем за това, че ти дори изписваш икони, работила си, защото това е вид работа също така, освен вдъхновение, в някои църкви. Твоите ръце са останали там. Как се запали по сценографията? Ами, сценографията завърших магистратура в художествената академия. И всъщност рисувам от съвсем малка. Първата си награда за рисунка печеля на 6 годишна възраст. И тогава реши, че ще станеш професионален художник. Ми, не знам, защото това насочва моята майка и баба да ме запишат да уча рисуване. След 5-ти клас започнах да се подготвям за художествената гимназия в Сливен, където записах специално си иконопис по първо желание. След това избрах в художествената академия специално стенопис за бакалавър и вече сценография с драматичен театър и магистратура. Интересно обаче иконопис, това не всяко младо момиче избира именно този вид рисуване, тази специалност. Разкажи ни малко повече какви са тънкостите, защото много малко хора знаят всъщност. Ами иконописта, имах право на избор между три специалности. Да. Аз се спрях на иконописта. А защо? Ами, в иконописта ми харесва точно тази деликатност. За да рисуваш икона, трябва да си много търпелив, страшно търпелив, прецизен. Мен лично иконописта ме успокоява. Вярваща ли си? Това ли беше основата, за да избереш именно тази специалност? Вярваща, да. Но не беше това главното. Просто така го усетих, така го почувствах. Колко време се рисува една икона? Казваш, че трябва да имаш много търпение. И какви са тънкостите? Виждали сме различни икони, по различен начин, разбира се, нарисувани, но как се рисува една икона, която да изглежда много автентично, защото сме виждали такива, които са прекалено модерни? Ами, бавно става една икона. Отнема технологическо време дълго. И вече зависи от това колко фигури ще има на нея. Детайлите. Така, какво ще изобразиш всъщност? Всъщност, да, детайлите аз си определям колко да бъдат те. Зрителите в момента виждат едни снимки, които аз свалих. Ти, освен като иконописец и сценографията, с която така завършваш магистратурата си, се интересуваш като че ли и от дизайн. Няма общо с другите неща, но пак е свързано с рисуване. Това са стаи, които ти си, може би в главата си моделирала, изградила и те са факт. Какво те накара именно с това да експериментираш? Ами миналата година по това време завърших магистратура и с дипломната си работа спечелих пребиваване в Cité International des Arts в Париж и трябваше да замина май месец. До тогава имах 2 месеца, които така търсих си работа, трудно е да се намери за 2 месеца. И се появи Силвия, собственичката на хотела, с едно доста примамливо предложение. Нали? Искаше да направи нещо различно за хотела. И ми предложи да направя своя собствена авторска стая. Аз се съгласих. Тогава получи се добре. Както беше една стая, станаха две. И втората се получи, след като се прибрах от Париж, направихме трета и четвърта. И така се вдъхнови. И така до авторския етаж. Да се занимаваш, може би да се каже, и с дизайна, въпреки че да си интериорен дизайн е много сериозно като цяло. Там става дума за основно очертаяне на програми и така нататък, но ти си ги декорирала спрямо твоето усещане. Интересува ли си се от тенденциите, които са свързани с дизайна, да, или по-скоро твоето усещане? Да, интересувала съм се, но главно в началото на всеки един от проектите съм си правила
чисто творческата част и вече около нея съм завъртяла останалото в стаята. Искам да се върнем обаче на сценографията. Преди малко зрителите видяха венециански маски, които всъщност ти изработваш за една пиеса на Каренина. Разкажи малко повече, защото пък ето тази изработка на тези маски също не е лесна работа. Тези маски са лично декорирани от мен за пиеста на Каренина. Предложението дойде от моята преподавателка, която беше в сценографията, доцент Марина Райчинова, да се включа с декорацията на тези маски, които доста добре обогатиха и направиха различна цялата пиеса. Ти спомена, че си имала практика и някакъв вид обучение в Париж. Каква е разликата и какво научи там? В какво се състоеше това обучение? Обучението там беше като една специализация. Да. Главно имах възможността да се докосна до най-значимите автори в изкуството. Нещо, което ми направи впечатление, че там свободата е навсякъде. Аз много се вдъхнових след там и се надявам да се върна отново. Тоест, свободата на хората, които искат да се занимават с изкуство, да. Дори самото образование ти дава свобода, а тук не е така, така ли? Да, там хората са по-свободни. При нас малко се следва академичното, което пак е плюс, но трябва да се дава повече свобода на младия артист да прави това, което му харесва. В крайна сметка всичко е свързано с рисуването, да. И иконите, и сценографията, и интериорния дизайн до някаква степен. Коя обаче е най-голямата страст? Иконите ли са или сценографията, да речем? Ами, аз често се задавам този въпрос и мисля, че картините, които в момента не ги обсъдихме, правя икони, много ми харесва. Главно поръчките ми са за икони, интериор, сценография, но най-ми харесва да седна и да нарисувам това, което ми е в главата. Тоест картини, не икони, да. Да. Какво рисуваш най-често? Ами в момента съм започнала един цикъл от картини, вдъхновени от Париж. Те са много свежи, цветни. Използвала съм нестандартни материали и предмети за тях. Те са на тема музика. Да не си музикална. Освен, че ти се отдава изкуството, музиката по-скоро е в мислите, отколкото. Мислите, да. Докато рисувам, винаги има музика на... Участвала си обаче в изписването на църквата Свети Атанаси в село Лозен. Разкажи малко повече за това. Едно младо момиче да изписва църква. Ами там предложението тогава отново работих с преподавател от Художествената академия, доцент Каменаров. Понеже той беше много добре запознат с моите умения в иконописта, изкарах една практика, която беше там. Изписахме един от куполите на църквата. Тоест от вътрешната страна. От вътрешната страна. Разкажи как се случва това, защото всички сме влизали в църква, всички сме виждали, дори не само в България, различни иконописи в църквите. Изглежда много трудно. Трудно е, да. Лежиш, може би, в тази поза дълги часове. Ами трудно е, да. Първо си на скеле минимум 10 метра високо. Не гледаш надолу. И аз там преодолях този мой лек страх от високо. Приятно е. Много е приятно. Трудно е. Но след това, като видиш какво си постигнал, какво си направил и си правите щастлив. Мечтаеш ли си обаче за да направиш нещо друго свързано? В крайна сметка тези църкви, те остават в нашата история. И прави ли ти впечатление, защото виждали сме и такива църкви, в които рисуват някакси като че ли иконописците в по-модерен стил, който много хора не разбират. Няма автентичния Исус Христос, ами малко в по-модерни цветове и образи. Редно ли е това да се променя в годините? Ами редно не бих казала. Всеки има право, естествено, докато му позволят да прави каквото сметне за добре. Аз, честно казано, си гледам да спазвам. Сравнително, колкото може да се каже, класическият стил на иконите. Нека поне тази част не я засягаме, не я променяме, не мисля, че има нужда. Какво би казала на млади хора, които в момента гледат и които им е интересно именно да се занимават с това? Кои са трудностите на това да изучаваш
изписването на иконите, та дори сценографията, защото то след това се е навързало като... Ами най-важното за един млад човек е, че не трябва да си мисли, че като запише академия и става художник. Нещо повече от това. Ти трябва да, като станеш да мислиш за това, преди да легнеш пак да мислиш за това, когато си на работа, каквото и да правиш, ти мислиш през цялото време за това. Не се ограничаваш само в академията задачите. Крайно недостатъчно е. Художника, освен работа, това му е хоби, това му е начин на живот, това е като да пиеш вода. Да. Но мен прави впечатление, че все повече така модерните технологии, въобще всички електронни устройства, които използваме като таблети, та дори вече има и такива таблети, на които професионални художници рисуват вместо на хартия. Ще изместят ли именно тези устройства, техниката като цяло на 21 век? Може би четката и боите? Ами аз също имам такъв таблет. Използвам го, когато искам нещо да добавя. Как става това? Мен ми се струва много странно. Как от картината пък добавяш на таблета и въобще как се случва? Ами картината, правиш снимка на нея и вече там има всичко необходимо, с което се да обогатиш. Но все още вярвам и се надявам да има хора, които държат на рисунката, правена на ръка, на картината, а не на таблета. Факт, че завладява 21 век. Все пак се специализирала и в чужбина и разликата между българското образование тук в художествената академия и в чужбина като цяло от това, което ти си видяла, кое според теб трябва да се промени? Много хора талантливи се занимават с рисуване и учат именно това. Аз казах вече, трябва просто да се отдадат на това, което правят и малко да се избегне този стереотип, който е. Да, защото има стереотип, казваш академичното преподаване. Достатъчно ли е да речем практиката? Знаем, че художниците ви поставят както актьорите, дори в различни ситуации, да рисувате различни неща. И кое е било най-голямото предизвикателство, когато си учила рисуване? Ами имам доста предизвикателства. Аз обичам да си поставям високи цели, да ги надграждам и имам предизвикателства много. Тоест във всяко нещо, което съм правила, съм имала такова. В иконописта, стенописта, в сценографията, в интериора в момента. Няма как да нямаш, ако искаш да постигнеш нещо. Като казваш темата свързана с иконите, случва ли се, да речем, рисуваш една икона много дълго време, и почти към края и нещо се обърква и поправя ли се и редно ли е дори спрямо вярата да поправим една икона, да изтрием нещо, което сме сбъркали. Може ли си позволиш грешки в рисуването? Не ми се е случвало. Обикновено при иконите те да не се получат в началото, понеже те се справят с яйчна темпера и ама това е доста сложна техника. И накрая вече резултата е на лице. Ако се обърка нещо в началото, в технологичната част... Каза някаква техника. Разкажи всъщност как се случват нещата. Как се рисува една икона? То зависи и на какво се рисува, разбира се. Има дървени икони и вече съвсем всякакъв тип икони. Ами класиката е дървената икона върху грунт, който се издрасква. Прави се графия на изображението. Тук не се рисува. То се графира. Така. Понеже ти като сложиш боята, тя е толкова наслоена, че всяка рисунка би се изгубила. Остава графията. Задължително е да се ползва яйчна темпера. Това е... Използва се жълтъка на едно яйце с темпера. Тоест, вие самите си забърквате боята, не е купена от магазина за бои, примерно. Ние пак ползваме тази боя, но не в чистия и вид. Не в чистия и вид, да. Забърква се с яйце. Защо яйцето какво прави? Може би този блясък, който се получава или не? Не, блясък идва може би от накрая лъка, който е. Да. Това позволява на грунда и боята да направят добра връзка. Това позволява, понеже иконата сте забелязали, има много слоеве на наслагвания. Да. Това е благодарение на яйцето. Колко време съхне тази икона, защото с тези наслагвания, както казваш ти? Желателно е първия слой да се остави поне 10 дни да престои и вече следващите може да се работи всеки ден. В крайна сметка не всеки ще се хване да рисува икони така или иначе. Трябва да учиш за това, както ти си направила. За финал на нашия разговор споменахме и дизайна. И интересуваш ли се професионално да започнеш да учиш и дизайн? Каза, че имаш такъв таблет, върху който рисуваш. Те дизайнерите вече и графичните дизайнери само така работят, според мен.
Ами, замислила съм се, да, изчаквам да видя как ще се приеме този авторски етаж, по който работих, и вече след това ще знам със сигурност. На къде точно ще се насочиш. Да. Важното е да се занимаваш с изкуство и да правиш това, което ти харесва. Да. Аз ти благодаря, че ни разказа за магията всъщност на изписването на иконите. Беше ми изключително интересно. Не знам дали преди мъничко, преди да влезеш в студиото, видя колегите, които са пред Софийския университет и правят социален експеримент. Да, да. Ти би ли си дала телефона на непознато, което така те спре на улицата и ти каже: много си красива, искаш ли да излезем? Случвало ли ти се? Не си спомням, но не би го дала. Не би го дала. От, може би от притеснение, че не познаваш човека, предполагам. И да. Да. Да, повечето жени не бих излязли с мъж, който не познават на първа среща, но сега заедно ще проверим какво ще се случи сега в рубриката Репортер на място, заедно с колегите. Колеги, готови ли сте?